Добър ден! Аз съм Елена Джорджевич от Сърбия и съм режисьор на представлението Пълен напред. Текст за това прекрасно представление написа Теодора Попова, на моята голяма радост. Сценография направи Диана Тодорова-Озунова, хореография Анджелко Берош и музика Сърджан Маркович. Така че имаме един хубав така смесен екип, сърбско-български, и мисля, че направихме едно много интересно представление за деца от 5 до 105 години, бих казала, идеална възрастова граница. Много исках специално в България да направя представление, което е така едно пиратско, с много настроение, с много хъс, с една хубава поука. И мисля, че точно това успяхме да постигнем. Но изведнъж облаци закриха слънцето. Брегът не се виждаше от никъде. Дъждът на мокри крилете ми, вълните ставаха все по-големи, а светкавици и гръмотевици разкъсваха небето! Мисля, че е доста динамично представление. Имаме истински пиратски борби на море, имаме борби с пистолети, с сабли, но имаме и хубав един разказ, който говори за приятелство. Какво е приятелство? Как трябва да изглежда истинско приятелство? Как трябва да обичаме приятеля и как никога не трябва да го предадем. Това са хубави послания, които просто носи този текст. Той е заложен, както казах в текста, който написа Теодора Попова. И ние пратихме тая линия на едно истинско приятелство. И защо приятелството не може да се купи с пари, но как много лесно може да се загуби, какво е доверието и как да внимаваме да не го загубим, когато имаме истински приятели. Здравейте, господин комендант! Кажете. Идвам за наградата си. Каква награда? Как каква? Нали аз накарах капитан Джак да слезе на брега? Аз го предадох на вашите войници. От другата страна имаме едни абсолютно опасни пирати, които водят борби на море, плячкосват различни кораби, делят плячките, така че имаме много хубава динамика. Мисля, че е интересна за деца. Едно бързо, експлозивно представление с изключително хубава поука накрая за приятелство. Какво означава жена на кораб, ще видите, след като изгледате нашето представление, при положение, че знаем, че жена на кораба носи нещастие. Дали е така или не е така, всичко това ще се разбере, ако погледате нашето представление. Всеки кораб ще нападнем, всеки кораб ще съзвим. В самото представление играят за мен интересни, изключително актьори. Владинела Кацарска, Борислав Сарафанов, Ивайло Вълчев, Петър Горанов и Станислав Дойнов. Една хубава така смесица, абсолютно различни хора и характери, събрана в това пиратско представление, както и трябва да изглежда един истински пиратски кораб. Премиера на представлението ще е чрез септември месец и тогава започва, надявам се, хубав път и пътешествие на това представление.